порой заля Варна в късния следобед, като най-тежко е положението в квартала Спарухово. Четирима души са в неизвестност и се издирват. Полицията призовава хората да не излизат от домовете си. Бедствено положение за стотици в град Килифарево, Велико Търновско. Спасителните екипи евакуират хора от покривите и от горните етажи, след като река Белица преля и потопи града. Кризисни щабове организират подслони, където хората да пренощуват. Много квартали са без ток. От поройните дъждове особено силно пострада и Средногорието. В общините Чавдар, Мирково и Златица също е обявено бедствено положение. Градушката и Смерчът върхлетели с нощи района са нанесли сериозни щети и на реколтата. Къмпинги по Южното Черноморие са буквално под вода. Порой на водни и 4 села в община Карлово. Най-засегнато е село Климент, където улиците са разрушени. Община Чавдар е сред най-пострадалите в Средногорието. Тук градушка по-голяма от Орех и ураганни ветрове разрушиха къщи, отнесоха покриви и изпочупиха прозорци. 24 часа след валежите градушката все още е по улици и дворове. В селото няма ток от снощи вечерта. Стихията е повредила няколко стълба с високо напрежение и пречупила други с по-ниско. Днес започна описването на щетите, които според кмета надхвърлят 2,5 милиона лева. Подобно е положението и в съседното село Мирково, където ураганните ветрове изкорениха тополите в близката гора, а дъждовете разрушиха асфалта по улиците. Порой на водни и 4 карловски села. Най-засегнато е Климен, където има разрушени улици, паднали постройки и дървета. Само за половин час на целото се е изсипал толкова дъжд, колкото обикновено пада за половин година. И много къмпинги по Южното Черноморие са под вода заради дъждовете. Кадрите са от къмпинг градина, където хората газят вода пред караваните си. Вместо да се радват на почивката, летовниците изгребват вода и кал и отводняват караваните.